Здравейте в ден седми на нашето разкошно приключение Пътят на благодарността. Аз съм Силвия Захариева от Аз мога, ти можеш и много се радвам, че вече сме първолаци. Да, аз знам, че вчерашния ден изобщо не беше лек заради нещата, които имахме да вършим като домашни и заради всичките неща, които се случват в физическия свят, защото беше 24 декември. Днес е 25 декември. Надявам се да може да намерите време да свършите домашното за днес, защото то е много по-лесно от предишните неща. Или поне на мен така ми се струва. Преди 2 дни фокуса на пътя на благодарността беше към нашите родители. Вчера беше към нашето настоящо семейство. Нашия партньор или партньорка, съпруг или съпруга, деца, домашни любимци. С всички тях сме свързани най-вече по кръв. С нашия партньор ни свързва нещо друго, с домашните любимци също. Но това е една много тясна връзка. Често се казва, че човек не може да избира своето семейство. Има обаче семейство, което човек може да избира. И това са приятелите и учителите. Точно на тях ще обърнем внимание днес и ще им благодарим. Те са нашето духовно семейство. Онези, които ни помагат да вървим по нашия път и ни подкрепят, без да са свързани с нас чрез силата на кръвта. Те са свързани с нас чрез силата на духа. Ето защо се надявам да минаваш днес по пътя на благодарността много по-леко от предишните дни. Надявам се да имаш толкова много приятели, колкото цифри и даже 10 пъти повече, колкото цифри виждаш тук. Разбира се, бройката не е важна. В началото на нашето съществуване като деца ние се сприятеляваме обикновено много лесно, имаме много приятели. В днешния свят, в който живеем, с всички социални медии, които са супер актуални за всички, човек има много приятели или хора, които имат такъв статут. Дали обаче всички те са наши приятели? Когато растем, започваме да селектираме нашите връзки, започваме да селектираме нашите приятелства. И с времето те се отсяват и се филтрират и вече знаеш от какво имаш нужда в отношенията си с другите, какво приятелство търсиш, какво можеш да предложиш и разбираш кои са за теб стойностните хора, които искаш да задържиш до себе си. В днешния ден благодарим на всички приятели, които имаме в момента, на всички, които сме имали и за които си спомняме. Ако сме се разделили с лошо, също им благодарим. Ако намерим сили, разбира се. Учителите са също нещо велико в нашия живот. Не само тези, които имаме от училището, от университета, но и всички колеги, от които сме се учили, всички, които са ни помагали по някакъв начин да стъпим на краката си, всички, които са ни помогнали да научим някакъв урок, всички, които са били до нас в труден момент. Учителите не винаги преподават своите уроци с нежност, перце и помог. Понякога техните уроци се преподават по по-строг начин и понякога боли. Надявам се да можеш да намериш сила, въпреки това да благодариш на всички свои учители, които са ти помогнали да събереш този опит, който имаш и всъщност да си тази прекрасна, разкошна жена, която си днес. Защото всеки един от тях те е научил на нещо и е бил твой ресурс в определен момент от твоя живот. Обикновено ние имаме много силна връзка с своите учителки в детската градина, защото те са първите някакси след мама, с които се срещаме и усещаме една съвсем различна енергия. Някои деца имат много хубави спомени от своите учителки от детската градина, други имат много лоши спомени. И
се надявам ти да си от първите, но пък ако не си, опитай се да благодариш и на тези свои учителки. В училище, в началото, обикновено искаме да бъдем харесвани и приемани от своите учители. Това за нас е важно. Обаче не винаги. Независимо какви са били отношенията ти с тях, можеш да им благодариш и да видиш какъв ресурс си взела от тях, какво са ти дали. Защото когато благодариш, ти приемаш благия дар на този човек, който е направил нещо. Точно за това благодарността, изразяването на благодарност е всъщност събиране на ресурси. Именно от тези ресурси имаш нужда, за да усещаш своята вътрешна сила и да градиш своята собствена и лична легенда. Аз, например, в първи клас имах една разкошна, по моето време, другарка, Николаева, която много обичах. Тя беше толкова мила, нежна, топла жена, беше с руса коса. Не съм разглеждала отдавна снимките, нямам други спомени за нея, но много и се радвах. Аз даже в момента се очудвам как си спомням името й. След това обаче трябваше да се преместя в друго училище и там бях втори и трети клас. И там имах една друга учителка, другарката Рафаилова, която по не знам какви точно причини ме недолюбваше и често ми казваше Силвио. И ми беше толкова мъчно от това нещо, но си спомням, че винаги, когато се приберях вкъщи и разказвах на майка ми, тя ме прегръщаше, ме успокояваше и ми обясняваше как това не е толкова важно и че аз съм в училище за други неща. Така че, ето, всеки един от нас минава през различни уроци и от своите учители учи различни неща. Аз мога в случая да кажа, че от тази моята втора класна съм научила да комуникирам по-добре с майка ми и да споделям моята болка. Ако тя не беше такава, може би нямаше да се науча от толкова малка да търся нейната помощ, нейната подкрепа и да разказвам какви емоции има в душата ми. Така че, подобно на мен, можеш и ти да видиш тези преживявания, които си смятал или си продължаваш да смяташ за негативни, всъщност какво хубаво е имало в тях. И за това хубаво нещо да благодариш. Ние като съвремени хора преминаваме всъщност през много повече обучение. Защото представи си как е било преди 200 години, даже ми преди 100 години. А, имало е само книги и знанието се е разпространявало чрез тях. За да прочетеш една книга е било нужно да я имаш. А имането на книги не е било общо достъпно. Тоест, много често доброто образование е било достъпно само за определена прослойка. Много от бедните хора векове наред, хилядолетия дори наред, не са можели да четат и да пишат. Така че днес ние имаме едно наистина огромно богатство, още повече с цифровизацията на света, с прехвърлянето на книгите от физически хартиен носител на електронен носител, аудиокнигите. Така че в този ден може да се свържиш и да благодариш на всички автори, чието произведения си чел, защото те също са твои учители. Всички, при които си изкарал каквото и да е обучение или си преминал какъвто и да е курс. Така че помни и тази насока. В смисъл, търси свои учители навсякъде и събирай благодарности за ресурс. И това всъщност са онези вътрешни тухлички на стабилност, които изграждат твоята вътрешна сила и увереност. И разбира се, твоята ценност. Много често темата за приятелите и приятелството се свързва с онзи култов сериал "Приятели", където могат да се разгледат толкова много различни образи и толкова различни начини на едно приятелство и как има една такава крива насам, натам, т.е. има много криви, през които преминават отношенията между приятелите. И всъщност какво ги държи? Ако имаш нужда от вдъхновение, можеш да изгледаш един епизод или да си пуснеш песента от "Приятели",
за да можеш да се свържеш с твоите настоящи приятели или с твоите бивши приятели или с приятели от твоето минало, с които не поддържаш връзка от много време. Аз, например, сега си спомням, че когато бях малка, още бях в детската градина, имах един приятел, мисля, че се казваше Калин, който живееше в съседната къща. Той, баба му живееше там. И ние двамата много обичахме да правим бели. И се криехме от неговите и от моите родители, особено от бабите и дядовците, защото те винаги гледат и следят. Правихме пакости. Обожавах да прекарвам следобедите с него и още повече, когато никой не ни гледа, да хвърляме разни неща в техния кладенец. Когато пораснах, се срамувах от това, но когато бях дете, бях толкова щастлива. Него не съм го виждала, може би от над 45 години. Айде да не казвам 45, но над 40 години със сигурност не съм го виждала. Но ето сега, обръщайки фокуса си към благодарността, се сещам за него с една такава усмивка и щастие. И наистина благодаря. Върнете се в спомените си. Това е лесно. Аз, например, никога не си мислех, че мога да се сетя за неговото име. Но то просто изниква. И по същия начин и с своите учители. Аз съм си мислила често, че това е по-трудно. Но пък се сещам за, примерно, песента на Росица Кирилова, "Учителко, целувам ти ръка". Може тази песен да не е за тебе. Можеш да намериш нещо друго, което е важно и интересно за теб. Да намериш стари лексикони или да намериш записките си от някой курс. Изобщо всичко, което може да ти помогне, е най-вероятно в твоето минало и ти най-добре знаеш къде можеш да го откриеш. Винаги са от помощ снимки, албуми, видеа, в случая файлове, които са в твоя компютър. Това може да ти помогне и да сортираш някои неща в своя компютър, ако влезеш там да преглеждаш, за да можеш да изхвърлиш всичко, от което нямаш нужда. Желая ти пътят ти днес да бъде забавен и весел, или поне да намериш поне една забавна и смешна история, която да ти върне доброто настроение или да ти го увеличи, в зависимост от това в какво емоционално състояние се намираш днес. Да, знам, че може би днес ще бъдеш почти целият ден със своето семейство. Можеш да отложиш това за утре, може да се опиташ да го направиш в мислите си и вечерта за, може би, 1 минута да направиш едно кратко видео. Ако можеш да пропишеш и да направиш видео, още по-добре. Ти прецени как да направиш нещата, за да бъде за теб удобно и да усещаш лекота. Не мислите ти да са заети с това трябваше да направя, това трябваше да направя. И тогава да изпитваш благодарност при такова нервност е много трудно. Затова помагай си по най-добрия за теб начин. Споделяй живота си с своите най-близки, независимо дали те са твои близки по кръв, по род или по дух, и създавай своя живот. Отделяй времето и енергията си, за да създаваш отношения, да инвестираш в тях и да обогатяваш себе си, да даваш и да приемаш, защото това е нещо наистина велико. Мисля, че това е едно изкуство, на което се учим всеки ден в своя живот, от началото му до самия край. Изпращам ви една наистина топла прегръдка. Щастлива съм, че аз също по някакъв начин съм част от вашето семейство и вие сте част от моето семейство. И с огромна обич ви благодаря за доверието, за приятелството и за силата да вървим заедно по пътя на благодарността. Защото живота без приятели е много тежък. Човек реално никога нищо не може да направи сам. Макар че много хора през живота си съм чувала, хиляди хора, които казват: "Аз сама направих това, аз сама направих онова". Ако се замислиш, как никога абсолютно нищо не правиш сама. Както моя велик брат казва, ти дори сам не си се родил, нали? Ти си бил роден. Така че ние винаги имаме нужда от помощници около нас, с които да вървим по пътя. Дали ги виждаме и дали им даваме място, това вече е друг въпрос.
Днес има задачата ни е наистина да дадем място на важните хора в нашия живот, които са нашето духовно семейство. Тези, на които принадлежим по дух или които принадлежат на нас по дух, или по-точно казано, тези, с които ни свързват духовните връзки, не силата на кръвта. И тези, които сме избрали най-често, чрез личната си воля, да бъдат в нашето обкръжение. Разкошен, спокоен и изпълнен с уникални преживявания и чудесни неща, които да се превърнат в най-хубавите ти спомени, да бъде денят ти, обядът ти, вечерта ти, нощта ти и всички мигове, които прекарваш със своите близки.